Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Карис Мод ПДБР. Преди да започнем, искам да ви попитам на какво се дължи този ваш мързел. Да натиснете един лайк бутон. Скоро не сме минавали 10 000 лайка и като цяло забелязвам... Аз не знам какво, мързал ли да го нарека или просто не искате да го натиснете този лайк бутон. Така че ако искате още ПДБР, не забравяйте да го щупите и разбира се, ако сте нови в канала или просто ме гледате без да сте се абонирали, може да го направите, защото цели 44% от вас все още не са абонирани за канала, а това са адски много хора. Така че абонирайте се, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. Също така и на лайфовете вече ви домързя да идвате, преди събирахме по толкова много хора. Сега. Я не дойде. Та напомням ви, в 16.00 или 4 часа, което е сега, сме нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието или най-отгоре в коментарите. А сега ви пожелавам приятно гледане. Преди началото, искам да си отворя безплатния чест. Опаля! Така, наш ред е да играем след 5 часа. Among Us скин, който е желиран. Интересно. Така. Бягай тук. Махай се. Здравей, малка пица, ще те изям. Ла тук, ням. Слизаме надолу. И трябва да оцелеем на нашата любима карта. Пък да видим. Е този електрически ефект много ме дразни. Ангели, внимавай, за да не умреш. Разкажи сега как минава времето ти през лятото. Изморяваш ли се повече, отколкото по време на училище, а? Много повече се изморявам, човек. Направо... Заклявам се, батъп телец. Жегата е малко кофти, на какво правиш? Що? За тази работа плащче. Григо, как се бъгна гадината? Плащче и сега в момента... Знаеш колко съм врял, човек? Вчера изгорех. Хаштаг. Ангел е кафяв. Не е кафяв, той е червено. Не, те, аз седях под това, бе, брат. Абе, те са две перута ли, бе? Кво стана, бе, бата? Къде умря? Къде умря? На джъмпа? На зелено розовиято ме. Това педо ли е? Брат, той е малък Among Us. Желиран бомбон ме дразни. Педото. Са, моля ти се, не тръгвай след мен, добре. Идеално. Жив си. Аз съм жив, ама не знам до кога. Я при джъмпа. Ето къде е ясно. Чакай. Слизам надолу, въпреки че и той най-вероятно след малко ще дойде. Едното педо лепна. Май се отказа. А това какво беше? Добре. Видях го. Как скачи, бе, бъд? Лесно. Не! Много гадно. Оф! Чакай, аз съм педо. Добре. О, не! Yes! Василия, сега ще бягаш? Не, изи. Били са две педо, едното е тайм-аутнато. Сигурен ли си, че си педо? Къде си? Да те видя. Аз съм педо. Гоним някакво на най-отдолу, човек. Ангел, ето го! Гоним ангелско педо! Внимавай, нали знаеш, ще мога да те убия, ако искам. Не? Как може да убия? Ако взема предмет и те ударя, ама не знам дали тука има. Асансьор! Ела насам! Айде, бангере, къде си? Нямате никакъв. Абе, чек, аз не виждам никого, what the fuck? Нека че се най-отгоре, ще видиш някой. Не питам се. Аз съм на асансьора. Е, питам се брат. Леле! Изкарах си акъла, човек, видях си живота на лента. Какво? Някъде бях за тази, човек. Има още едно педо. Ама АФК ли е то? Да, другото е АФК. Сам си, ангеле. В тази битка. Чакам те. Където и да си! Заклевам с това най-тъпия мап, човек. А, ето така. Здравей! Аре, гони ме, бе! Мишка! Така! Аре, ела така, бе. Чакай, ще убия двама! Давай! Убия двама! Аре, бе! Абе, защо не мога всеки часа тук, бе, брат? Това се случва. Аз това спейсито не е трябвало, добре. Окей. Ангел се изтресе по биричките. Давай! Давай! Браво, бе! Един кил. Едвам. Маса не знам как се върна. Чакай, това ти е първия кил. Безобразие. Няма защо. Това какво е, бе? Ами аз игра за втори път, педо. Канела. Яко. Чакай, ти си при друг кляп.
Ела. Защо ти казвам да се претръгна? Ела. Бах ти мизерника! Къде избяга от... Къде избяга, бе? При другото педо съм. При него ми е по-спокойно. Ах ти! Аз някакъв тунел. Оф, мале, не мога издавам тук ерори насякъде, брат. Оф, леле, и ти с тия ерори. Я гледай са. Карай напред! Не, бъгна ми! Карам напред. О, пичта Стив! Пак ми бъгна! Та му се не види! И чакай, ангеле, не ме убивай! Малко знам къде си дори, бе. А, добре! Защо? Еми хора, ще се молим, за да не ни убие. А, ето та. Не! Добре си, бе. Не мога да се движа на... Не мога да си мъртам камерата, ангеле, не дей, моля ти се! Чакай, че се загоних по друга, бе, брат. Добре, бягам, моля ти се, не ме убивай. Помощ! Не мога да си мръдна камерата. Ааа, прецакаме то, бе, брат. Дори не мога да се катеря, май! А, мога. Така, добре. Какво така? Аз съм бягащ инвалид. Какво така? Йес! Все пак, успявам да се измъкна. Така. Ти беше тука някъде, ама. Къде, къде беше? О, не. Къде избяга, бе? Искам да имам лесен кил. Аха, е, ти си от друга страна. Как да ти да там? Не знам. А, okay. Тука, скача ли се? Не мога. Не знам. Не мога. Еми ще се скрия и тука. Надявам се да бъде достатъчно. Не, даже и не мога. 30 секунди. А, открих нещо интересно. Ай, сега. Та дупка. Не мога да вляза. Да му се не види. А, някой ми дава инвайт. Дай ми нещо хубаво. Заслужавам. 4. Аре, качи се, бе, бате. 2. 1. Айде! И нищо не ми дават. Лъжат ме. Леле! Видяхте как скочи в мен. О, не съм педо, ангеле. Много тъп. Аз не съм, брат. Ама поне веднъж бях. Кога ще съм? Когато го Колко кажа. Педота има? Май са... Май са две. Не, асансьора тръгна! Върни се! Аз не мога да вляза между разлезения хляб, бе. И не знам, ако си толкова малък. А, няколко човека веднага умряха. Никак. Така, ох! Абе! Е, това тука гадно Among Us скинче винаги го мисля за педо. Я, човек, можеш да се качиш върху рамката на вратата. Е, това тук е господ място. То перото докато дойде... О, брат ми, здравей! Как ме избута, бе? Брат, то ме избута! Я да коментирам. Какво стана, бе, брате? Ангел умря, къде? Докладвай, шефе! Не знам. Не знам, не знам. Някакъв ерор тунел. Ерор тунел. Интересно име, добре. Аз не го виждам. Значи съм в безопасност. А, нещо видях там. Някъде под мен няма ли вода, за да падна на меко, бе? А, във водата е! Точно щях да скачам в нея. Перото си взема шебания. Тази вода вече е прокалната, няма да влизам в нея. Веща е смърт. Е, гледай, имаш такова. Какво сексия? Да, знам. Не сексия. Отзад е влакчето. Какво влакче, бе? Ми това дет минава, брат. Асансьора, да, чакай. Да. Сега ще го хвана. Ако перото не дойде. Бързо! Полетай! Ей, шалочето, брат ми! С Богом! А! Бягай! Бягай! А, добре, че го хвана, бай, давай. Така. Айде! От другата страна съм. Между другото, за първи път майдам тук, не съм сигурен. What? Ама то тук има само прозорци. Аз си мислях, че има нещо по-специално. Е, това е задънена улица! А, не е задънена, чакай малко. Има насам. Уха! Ехе, това е като мезонет на последния етаж. На онази най-голямата сграда в Нью-Йорк. Я гай, каква гледка. Хляб! Салам! Кухня. Бе, маня кухнята. Имаш пек народен. Леки. Кафе машина. Педо! Педо! Педо има. Чакай. Ще бягам през прозореца. Уии! Ай, умираш. Плоп, няма. То сваля по 10 кръв нападане. Не бой се, ангеле. Аз съм преценил всичко. Улекотил съм се преди това. С Air Max-ки съм.
Въздуха в тях ме спасява. Добре, 11 човека са живи. А, това как се качил там? Е, бах ти господ мястото, чакай, ти искам аз там. Само да стигна обаче до другата страна. А, някъде тук беше перото обаче. Да внимавам. Май. Това не може да се отвори. Добре, значи по шкафа. А, той по шкафа. Опе, брат, това кафяво нещо ми изкара къла. Ивито. Ето ги, двете са долу. Его е там перото, е. Вижте, ще те. Да. Опитва се май да си вземе биричка. Не му се получава. Така. Скачвам насам, докато не гледа и се качвам на последният етаж. Бързо. Една минута. Имаме време. Дори ще оцелееш. О, със сигурност би трябвало. Така, чай да не предизвикам съдбата да я кълна. Махни. Да. Да. Я да видим са. Гледаш ли? Е, това е много яко място. Папаля. Охо, оцеля. Ма... Той трябва да помирам. Тук между другото, гледай. Можеш да се буташ. Избутах я. И почва да говори майме на псу. И мене така ме изблъскаха. Какво те? Ами, аз ще му бутна нещо друго на тоя. Аре де, падни. Чакай да гледам за педото. И е това. Чакай. Я гледай. А, добре. А! Уцеля. А, виж. Тук е добро място. Добре. Аз хванах една. Здравей, педо! Аз съм отсреща. Не можеш. Нали? Няма откъде да се качи. Всъщност, може и да има някъде. Видях го, опитваше се, качвам се нагоре. Аре бе! Мале, тия стълби са обаче нощ с две остриета. Айде, GG! Пак не съм. Здравей, желирно меченце. О! Сега се сетих! Ако се направят желирани Among Us бомбонки, ще е много яко. И всяко едно такова да е с различен вкус. Здравей, брат ми! Чао, брат ми! Брат ми умря май. Как ще брат ти умря, бе, от другата става? Не, бягай! Дали перото идва след мен? Добре, не идва, отказа се. Въй! Още в самото начало човек ме атакува. Аз гледам как гони някакъв друг. Окей, почна да гони мен, чао. Ангеле! Пуснаха ме право към него, брат. Няма да коментирам. Това беше ужасно. Така. Ууу. Та тук изглежда като някакви билки. Влязох в чашата. Уи! Аз съм кафе. Shadow кафе. Ела да ти спия, къде си? Ангеле, това е грешно. What the fuck? Ела да те изпия. За какви глупости си мисли, Ангел? Как да го коментирам? Не, вера, ти за какви неща си мислиш? О, някой ми даде една премиум точка и още 100! Леле, той пич атакува тежко! Благодаря ти мен, ловче за теб! Така, тъй като снимаме този клип преди финала на европейското, Ангеле, ти за кой отбор си до вечера, брат ми? Италия или Англия? А така... Италия, брат. Въпреки че Англия са толкова смет... Мале, голът бе, две перота са ме заклещили, брат! Gangbang, it's all over you! Не, избягах. Ара, тези книги мога ли да се кача? Ето го това! Гледай са, бомба! А, и останах на повърхността. Здравей! Добре, разминах се с този. Перото се отказа от мен. Радвам се, че играта не е бъгнала. А, ето тук мога да си налем кафе. Експресо или какво искаш? Са, ако ми казваш... Капучино. Едно капучино, моля. Добре. Викам, ще ми кажеш 3 в 1 и ще да ти си смея. А така, този е на биричката. Здравей, педи! Хайде! Мале, не успях да... Ангеле, какво направи, бе? Не успях да скочиш, човек. Чакай, този ме преследва. Лошо! Още е зад мен. Така. И все още е зад мен. Не! Помощ! Бягай! Се! О, не, еми джиджи. Няма, това ще го прескоча. Така, все още ли зад мен? Да, бягай! Бягай за живота си! Бегим! А, чакай, няма го вече. Да, бе. А, няма го, там си е, бягай! Няма го! Скочи сега, няма да те види. Там е, за тебе!
Как че сме ангели, не лъжи, бе? Видях го, бе! Абе, не те лъжим! Ето го! А, избяга, окей. Така, ето го, бе! На този етаж е! Ох, това ми скара къла, като ме блъска. Не ме блъска, бе! А, един педото умря от гравитация. Той се преби, брат. Самоубиец! А, какво стара, бе? Изи. Телепортираме. А, спечелихме. Супер. Здравей, пица. А, при перото съм, бе. Ужас. Айде, някой почва да убива с предмети. Не, бе. А, влезаха 5 човека в асансьора и се... Ай, се самоубиха. Ясно. Олелето го перото. Не. А! Брат, другото педо изкочи от някъде. Някакъв ме избута човек. Да му си... Не види, изкарах ся къла. Така, здравей, пица, бяга от тука, пица. Гад проклета маймунска. Гледай го сега, това асансьор ще ме предсака. Ау, краката бива. Не, на 60 кръв съм човек. Почти умрях. Ма... Май те видях, бягай. Чакай спокойно, ангеле, не бой се. Гледам постоянно и напред и назад. Ти си мут и таз. Не те видя, байда, бе. Да, бе. Да, не мога. Няма да коментирам. Няма да коментирам. От другата страна имаше. Това не ме видя, ме уби случайно, брат. О, в перото е точно пред мен, брат. Янге, ти си точно пред мен. Да, той пича от предния път това перото. Пак ме спадна. Кво? Пак ти късметлията, човек. Очето ми. Окото, ангеле. Окото. Вчера ми влезе шампан. Абе, брат, аз тук си подскачам наляво. Надясното перото е точно до мен и той подскача. Ето го и другото, брат. Кажи честно. Чакай. Стресирах се. Оооо, здравей. Я, ангеле, ела да се вкараме в хайникена. Аре, това е безоколно, не знаеш? Чакай. Оф, бе, къде беше? Това ли си ти, ангеле? Да, бе. Ела, насам. Ето, но тук беше. Перото е горе, внимавай. За нас ли? Не се обръщам. Споко. Давай, влизай. Кликни, бе. Ха, ама то ние сме много светли, то се виждаме, няма смисъл да клякаме. Ангел, ти си бял като сирене, само че синьо. О. Да, отвари капачката, наливай се, давай. Почва да пиш. Не, бе, аз вече не пия, брат. Аз преминах към по-здравословен живот. Мишката ми, джиджи, бъгна се. Не мога си върна камерата, помощ. Ето и аз тук я бъгнах. А, между другото, с контрола се бъгва, като натиснеш. Не знам защо. А, перото идва, бягай. Аааа, бе не виждам! Инвалид! Сега ще умреш! Аз оцелях така, ма ти няма да оцелеш! Мак ти сега ще оцеля, брат, сега ще виж. Еми имаш 3 минути, успех! А, да. А, спрей? Не знаех, че може да се спрейва. Педото! Чакай. Опала! Добре, нищо не виждам. Браво, ангеле, все да не видиш. Здравей, Ивка. Чао, Ивка. Аааа, не! Хвараха ме натясно. Рип. Понем хубаво дупенце. Добре, за жалост на паралакса не успях да направя нищо, защото тък му влязох и той мапа се смени. Както и де, след което обаче се забавлявахме на другият мап достатъчно. За жалост не успях да се падна педо, но... Няма значение. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да щупите лайк бутона, да се абонирате, ако сте нови в канала и разбира се да оставите по един коментар. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!